Дамска вокална студия Аойда, Ловеч. Дамската вокална студия Аойда е създадена през 2020 година, а от 2023 година студията е част от дейността на Ловчанско читалище наука 1870. Диригент е Теодора Николова. В момента в студията участват 6 чаровни ентусиазирани дами, които подготвят репертуар в различни стилове, ежегодно изнасят самостоятелни концерти и активно участват в музикалния живот на Ловеч. През 2021 година и 2024 година Дамска вокална студия Аойда участва в Международния хоров фестивал Черноморски звуци в град Балчик. Получава диплом за добро представяне от Сдружение Музикален свят Балчик и парична премия. Дамска вокална студия Аойда при Ловчанско читалище наука 1870. Диригент Теодора Николова. Прочула се Неранза. Обработка Иван Вълев. Тилмано, Дилберо, песен от Годечко, аранжимент Иван Кавалджиев. Pippero, da zotti da
студия Аорга при Ловчинско читалище Нотес